Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, ако искате още на Minecraft и на която и да било игра в нея, не забравяйте да пръсите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Аз искам да ви припомня, че точно след 10 дни е нашата фен среща, която ще се проведе на вторият етаж на тераста в Mall Paradise София от 10 сутринта. Като това ще бъде и премиерата на книгата ми Светлината за цянката. Сега се сещам, че понеже цялото нещо ще бъде заснето като влог от мен, ако желаете, може да направите и някакви фен-артове, които след това ще разгледам във видео. Но това си изцяло ваше решение. След като разбрахте кога и къде ще бъде премиерата на книгата, искам да благодаря и на спонсорите, без които това нямаше да бъде възможно. А именно, Puma, Samsung, благодарение на които вече разполагам с Samsung S23 Ultra, разбира се, Acer и магазини Zora, с които ще видите каква изненада ви очаква вътре в книгата. А сега да се връщаме към видеото и да започваме с играта. Какво намери? Така... Дракон, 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 дракон. Махай се. Аз се чудя за къв сапун говориш. Така, аз ще взема сиво. Това не мога. Чакай, оформям чинията. Е, майка. Давай, да не е много голяма. Чакай, не мога да намеря какво... Това е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бульон да е! Абе, прави бе! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Е, ти си могъл да направиш нещо ли, бе? Каса. Морк, ще има такова, ще има, зеленина малко ще има за лукчето, цък, цък. Добре, вдигай, вдигай, вдигай чинията. Вдигам чиния. Колко да вдигам? Супа шек! Ето така е достатъчно, чай сам. Само два блока, да, мисля, че аз. Лъжица да стърчиш, направи лъжица аз. Добре. Това ще бъде супата. Брат, не ми дай да ползвам нищо, което да става за лъжица. Айрон. А, ей това ми дава. Павър, давай, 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 давай. Се слива с... Чакай, къде ще я правиш тази лъжица? Ето насам. Направи я, все едно е отгребал човека. Ехе, то спана, с каква лъжица ще правя, да не биде титан. Ми не знам, чакай, това какво е? За първи път имаме тема... Супа! Ще е хубаво да направим и една филинка хляб. О, не се ти че какво искаш да кажеш. Да, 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 разбрах, виж, е така. Как да стане? Мале, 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 мале. Е така, все едно е загребал, ма така малко като едно изглежда, все едно е взел. Като какво? Виж какво направи в лъжицата. Сушител килим. Къв да е? Жълт. Не, ето така. Светло сиво. Служи нещо друго просто. И някакъв друг. Виж, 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 мани се, мани се, е така. А, не, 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 гнусно. Отгоре да е, отгоре да е. Отгоре, служи червено. Що взе кафяво пак бе, мойка? Така. Аз ще направя един домат. Чай, ще сложи едно зелено. Като домата ще бъде ето така нагоре. Слагам такова. И... Тревичка! А вътре ще е супата, така ли? Да, да! Тук ще добавя половин домата. Сложих малко лучец. Чушка! Чакай, ма трябва да ще направя... Не, топа зелена чушка не става. Знаеш какво? Морков! Морков, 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 морков. Е, това може за морков. Мръдни, аз го правя. Че мръдня? А, ти един такова да стърчи. А, е, виж колко добре изглежда. Не, чакай, ама с вълна. То хубаво изглежда, ама с вълна. А какво е да те питам веднага? Какво е това? Ето това, на което съм в момента. Това е отрязана домата. Трябваше да е. А това е тук какво е? Кое бе човек? На края на домата. Ми не знам от супата, просто е повдигнато. Като искаш го направиш повдигнато, ето от супата, ето така го правиш. Моля, се оправи листата на моркова, не мога да го направя. Ти па, ако направи стес листа, бе, то не е шума отгоре, ти повече шума отколкото морков. По-друго можем да добавим. Телешко. Салфетка, салфетка ще направя аз. Може буче да добавим. Да, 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 направи буче бързо.
Аз ще добавя една салфетка. Това е много препечено, трябва ми някакво по-хубаво цвят. Е това, е такъв цвят. О, това е перфектен цвят за куче. Ето така. Мале, ние сме направо за Hell's Kitchen. Чакай, ето. Направо кокъл ти давам. Не ми дава да го взема. Демит. Ма чакай, трябваше да го направиш на... Не, много е... Не, човек, трябва да е легнало. Бучето трябва да кокава да стърчи на... Легнало. Ето, на тука го направи кокава да стърчи, аз ще ориентирам това по... На къде да го направя? На тука, от извънчинията, ето на тука кокава. Виж къде би сложил. Добре, давай. Дали хората ще се досетят обаче? Къде да знам? Не, според мен няма да се досетят. По-добре не, остави го кафяво просто. Не, ето ще досетят, ето така го направи. Да, виж, ето, давай. Сложи го сега. Ето така просто, ето така просто. Това не изглежда... Не, ето така да оправя да го правим, ето така е добре. Чакай. От друго има в супите. Една филийка хляб сирен... ще добавя. Ще сложа, да го сложи ли като в японската супа, къде е това като сирене? Не знам, напри каквото искаш. Ще направя бели пучки за сирене все едно. Мисо супа ли беше там японското чудо? Оле! От друго има в супа. Чакай. Балончите парат! Топло да излиза. Довърши хляба, довърши хляба. Аз ще се погрижа за това. Пара. Проблем обаче... По-скоро вода. Това си направил тук на хляба, бе. Чакай. Това е слабия хляб, който съм виждал, няма да го пипам, защото няма време да го оправя. Малко са още, спами. Еми ето така, не, да не се преспамва. Ми стана добре, бих казал. В сравнение с това, да. Так и в те в купа, бе, брат. Е легендари, добре написано. Е легендари, ми да, е легендари, не е легендари, е легендари. Е, такива трябваше да сложим главички или... Как го правят това всъщност? Аз не знам. Лесно. Майнкрафтър. Добре, за сега сме топа. Ехе, цял казан, брат. А не, това си е сготвено супа от казана, да. Не се сетих да направим магия и супа в чашка. Не, нямаше да го гласуват. И това тука... Това е много просто. О, айде! Молим ви се! Искам диаманти! Това хляпостта не е изключително излишен. Дори... Няма диаманти. Аха, супа от Вилиджа. И да, добре. И ми селска супа. Не. Буквално нашата е най-добра за сега. Да. Маста му на този е готина. Те са се фокусирали върху масата. Добре, надявам се хората да не са обърнали внимание на самата маса. Това е гореща супа и двамата са правили. По-скоро прилича на кафе. Едното е супер лъжица, другото е супер. Я да видим, тук имаме конкуренция. По-скоро това е мишмаш обаче. А това е ръката на човека и това е лъжицата. Ми, интересна е, не е лоша идея. Това със сигурност ще се освободи на някой. О, не. Репорт. Пишок ли стърчи отдолу? Не. А, дриска. Не, какво каза, бе? Какво? Не, мога с тебе. Пичи, не го гледах, защото си... Буквално само виждах някакви кошки. А, мора! Четвърти. То заради масата спечели. Ходете се, грамнете. За първи път ще направим готино нещо на тема, която не сме избрали ние. И четвърти. Сега ще имаме пиза. Аура в пиза. Ще наклоним една кинч. Цвете! Цвете! Айде направим кактус. Флауър е цвете с цвят. Не кактус. Не ме интересува. Правим кактус. Чакай. Не се ориентирам по тебе. Да. Това задницата ли му е сега? Не, предницата му е.
А ти ще го направиш пак на половина, ти обожаваш така на половинки да ги правиш. Еми, иначе няма да ни стигне време за билдване. Трябва да го направим голям. Но не твърде голям. Давай, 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 трябва много да спамиш. Падам. Прави му ръцете. Че е да го дигнем първо, па по-що му правим. Аз ще го вдигам, по-бързо вдигам, ти прави ръцете. Добре, нагоре, надолу, как да сложим? Нагоре, нагоре. А, защото надолу няма място. А ти искаш ли... А, ясно, схванах ти какво искаш. Разбира. Разбираш ли? Разбира. Не мога да повярвам, че разбираш. Разбира. Така. Че да го... О, май точно на целих наката. Моля те направи другата. Не прави другата да те застрелят животните. Добре. Васко я съсипа и сега иска аз да я правя. Не го е срам. Опа. Не ме убивай. Не убива, не е слушта. Убива, няма да оживееш. Няма да има съживя. Охо. Куда направя сега насам? Чакай, че. Вдигам. А! Колко ще му е висока главата? Ето до тук му е главата. Ето до тук го дигам. Така. Така. Опаля, 4 минути. Ако искаш, отиди да прави другата ръка, защото време... Е, не, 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 не. Аз вече време нямам. Обаво. Разбирам те. Не се претесняй. Каза ти, ти. Са, много мраза такива. Да, аз. Аз те обичам. Ох! Зелено, ще го сънувам. Ай, падай, мен. Опак. Се ядоса. Е, как да му направя очите са на този звяр? Малко по-обаче напред ще му го направя, че нещо ми се губи. Леко го пъгнах, няма се притесняваш. Не, защо не се притеснявам? На къде? Надолу. Надолу. Оф, пак не знам дали ми харесва, ама под такова. Ня? Виж ръката, ти кажи, какво мислиш, както. Чакай, че... Какво си направил тука? Сега как да я сравня с другата страна? Мале колко зловеш го направих! По принцип. Защо не си го дигнал от тази страна? Как мале сак? Еми аз дигам бързо, дигам бързо, не го е дигнал. Чай да му направя оръдието. А, може би това отдолу трябва да го махна. Мале, нямаме време, човек. Колкото дълго си го направил, толкова ще правя. Аз нямам време да се занимавам с преправки. Добре, но нямаме време. Взимай да червеното, знаеш. Взимай червеното да я оправиш. Чакай малко, какво червено те гони? Червенки бодлички да му направим да се личат, защото иначе на нищо не прилича. Е, прави му ти, аз правя друго в момента. Ще ги направя после тогава, ако не успея ти си много. Опа. Така, така. Знаеш какво мога да направим една огромна стрела да излиза от тук? Чакай. И да излез. Падам. Падай. То блок ли е височината на ръката? Те нагоре ли? Ето така. Ева да видиш как стават ръцете и се помоли да са точни. Ей, да не са точни, какво да те правя? Давай, давай, нямаме време. Че не мое зле тя как падна. Бодлички добави ли? Не, не съм добавил бодлички. Бодлички добавил ли сте? Толкова много зор даваше за тези бодлички, а накрая... На... Главата, бодличката му забравихме. Виж какъв съм мега звер. Нацели го съвсем точно. Давай, давай, давай! Къде е този тушукник, дет стърчил тук? Боже, боже, боже! Еми... Май се справихме!
Да, всъщност ръцете ги направих перфектни, не знам какво направи. Остатък беше лебичка. Цветенце? Та ще виж как няма да не дадат победата, защото ти си животно и направи кактус. Расизъм над кактусите! Вид растение! Това е роза и да. Слънчоглед. Един до друг. Я да видим. Стрелата кефи ли те? Не. Еми да те кефи. Хубаво е, хубаво е, хубаво е. Кво гласуват? Имаме едно легендари! Едно легендари видях, така че не ме интересува. Успях да ги наредя съвсем правно, ръцете съвсем еднакви са. Градина. След твоята преправка успях да ги... Смисъл, след твоят факъп успях да ги направя. Това е... Хубаво е всъщност това. Ама буквално са направили цветя, които всеки може да направи. Да, и ти си направил както който всеки може да направи. Еми да го бяха направили! Еми ти да беше направил цветя. Наши ще ги избие всички! Кактус е в атака! Няма да спечелим, защото е кактус. Кактуса. Не ме интересува, расизъм над можеше кактуси. Можеш да го сложим малки жълти цветенца по кактуса, нали знаеш, че има един такъв сорт кактуси. Ахааа! Ага. И да ми каза, че Супер Марио ще спечели. Супер Марио ще спечели само защото е Супер Марио и това е цвета от Супер Марио, дето го ламка там. Не, не, ако Супер Марио е първия, ние сме втори, не, автоматично... Не, няма, сме в топ 5. Няма да сме в топ 5. Няма да сме в топ 5. А, човек, който полива цветя или какво ги прави? Май ги къса. Просто ги пипа ги. Краката му сочат назад. Няма значение. Човек е обърнат. Ихи, да. Той повече е... си е играл да направи саксията, отколкото цветето. Това е връх на друго, не на цвете. А, иде е GG. А, репортвам го. Няма как да го е направил за това време, съжалявам. Напротив, може, лесно е. Ето! Ходяхме ние! Два пъти ще бъде. Четвърти ли сме? Да, два пъти подред. А иначе, не, то... Нашето чудовище ще загуби. Да. Еми, определено днес не беше най-добрият ден за строене, въпреки че според мен супичката спокойно заслужаваше първо място. Както и да е, надявам се епизодът да ви е харесал и да сте се забавлявали с него. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!